снощи питах Ачо, каква е разликата между усещането да свириш пред един човек и да свириш пред 1000 души. Той каза, има огромна разлика между това да свириш пред един човек. Усещането е съвсем различно. И аз го попитах, ако ти трябва да избираш дали да свириш пред 1000 души или пред един човек, какво би избрал? И той усети, че има някаква уловка във въпроса ми и каза, зависи какво трябва да свиря и зависи каква е публиката, нали така? И ако трябва вас да ви попитам, няма значение какво правите. Танцувате, свирите, пеете, някакво изкуство, което вие създавате, което е за пред хората, какво бихте предпочели? Каква аудитория? От един единствен човек или от 1000 и много хиляди души? Естествено, всички искаме колкото си може повече хора да ни харесват, нали? Но и това другото е много важно. Много зависи какви са хората, които гледат нашето изкуство или слушат. И много зависи от това какво ние предлагаме. Коста, ти ако напишеш нещо, да кажем, за оркестър като филмова музика, на какво би се радвал? На една пълна зала от 1000 души, които ни разбират твоята музика, или на един единствен човек, ако той се казва Енио Мориконе. Ако Енио хареса това, което правиш, разбира се, много е важно това, което правим и много е важно този, който стои отсреща. До голяма степен животът на християнина е нещо подобно. Ние реално често в живота си се изправяме пред този избор. Да бъдем харесани от една единствена личност и да бъдем харесани от тълпата, от много, много, много хора. Коя е тази една единствена личност обаче? Това е много важно. Ако тази една единствена личност е Бог, тогава бихте ли предпочели Бог да бъде вашата публика, вашата аудитория, този, който ви харесва, или бихте предпочели да бъдете харесани от 1000, 2000, 10 000 души? Съвсем не е хипотетична ситуация. Напротив, много е реална и в Библията. Тази ситуация е посочена на не едно място. И проблемът е разглеждан не на едно място. Искам да спрем вниманието си върху два текста, основно и много други такива случаи от Новия Завет, които разглеждат точно този избор на християнина. Галатяни 1 глава 10 стих, това е единият от стиховете. Галатяни 1 глава 10 стих. Апостол Павел пише така. У хора ли търся сега благоволение или у Бога? Или на хора искам да угаждам? Ако бях още угаждал на хора, нямаше да бъда Христов слуга. Павел казва, на кого искам да си харесам? Думичката угаждам тук буквално означава харесвам се. Това е една гръцка думичка. Ареско, няма значение коя е, така или иначе нищо не ни говори, но тя означава стремя се да се харесам, стремя се да спечеля одобрението, стремя се да угодя на този, който е срещу мен. И той казва, сега аз на кого се стремя да се харесам? На хората ли или на Бога? Още един текст. Първо Солунци, 2 глава, 4 стих. Първото послание на апостол Павел към Солунците. 2 глава, 4 стих. Тук отново Павел казва така. Но както сме били одобрени от Бога да ни се повери делото на благовестието, така говорим не като да угаждаме на човеците, а на Бога, който изпитва сърцата ни. Ето тук отново имаме, ние искаме да угодим на Бога, а не на човеците. Разбира се, тези две неща не винаги са в конфликт. Не винаги да угодиш на Бога и да угодиш на хората, да се харесаш на хората, са две неща, които си противоречат. Но в много ситуации, когато става въпрос за морален избор в живота ни, ние сме изправени точно пред това. И ние го знаем. Това е една реалност. На работата, с приятелите, в семейството, на много други места. И ние трябва да изберем на кого да угодим. Дали на Бог, т.е. на онези принципи, които ние сме възприели в живота си,
принципи, които Бог е дал като принципи на живот за нас, християните, очакванията, изискванията или на очакванията и изискванията, които хората, които са около нас, имат. Искам да спрем вниманието си на тази тема през следващите минути и да разгледаме нагласата на нас, хората, да търсим одобрението на тези, които са около нас. Това е нещо нормално от една страна. Всеки един от нас иска да бъде харесван, всеки един от нас търси някакво социално одобрение. Живеем в общество, трябва да живеем в добри отношения с хората, които са около нас. И още от малки ние започваме да се учим, да се харесваме на хората. Нали? Когато започнем да ходим още дори, нашите родители започнат да се радват, да ни пляскат за това, че сте направили първата, втората крачка, ние знаем, че с нещо можем да ги зарадваме. И започваме да отгатваме кое е това, което ги радва. И започваме да правим точно това, което ги радва. И това е нормално да се радваме един на друг. Но психолозите казват също така, че когато това започне да доминира като нагласа в нашия живот, това не е добре. Напротив, може да стане опасно и за нас, и за нашето щастие, и за нашата зрялост личностна. Библията също го казва. Тогава, когато започнем да търсим одобрението на хората на първо място, тогава ние сме в духовен риск, опасност. Така че, каня ви да разгледаме три аспекта на тази нагласа. Желанието да бъдем харесвани от хората, които са около нас. И ще се опитаме да видим как бихме могли да изградим едно по-зряло отношение към другите и към Бог, и съответно към живота. Първото нещо, което може да открием в тези два текста и на много други места в Библията, по отношение на нашата нагласа, желание да бъдем харесвани, е свързано с мотивите. Мотивите, подбудите, които стоят зад това желание да се харесаме. Може да има добри мотиви, може да има хубави мотиви, да изградим добри взаимоотношения. Може да има обаче и такива мотиви, които са погрешни. И аз искам да поговорим малко за тези погрешни мотиви, които превръщат тази нагласа в проблем в нашия живот. Ето някои от тях. Първо послание към Солунците, втората глава, аз прочетох от 9, 4 стих, апостол Павел казва така: но както сме били одобрени от Бога да ни се повери делото на благовестието, така говорим не като да угаждаме на човеците, а на Бога, който изпитва сърцата ни. Вижте 3 стих, ще прочетем и до 6. Защото в нашето увещание не е имало самоизмама, нито нечисти подбуди, нито е било с лукавство. И 4 стих го прочетохме, но както сме били одобрени от Бога да ни се повери делото на благовестието, така говорим, не като да угаждаме на човеците, а на Бога, който изпитва сърцата ни. Защото, както знаете, никога не сме употребявали ласкателни думи или прикрито сребролюбие. Нито сме търсили славата от човеци, било от вас или от други, ако и да бихме могли да притежаваме власт като Христови апостоли. Павел пише до църквата в Солун. Това е едно от първите места в Европа, където християнството стъпва. Първото място е Филипи. Не знам тези от вас, които са слушали една поредица от проповеди, която изнасях върху деяния на апостолите, дали си спомняте, но на първо място апостол Павел стъпва в град Филипи. Съвсем близо тук на колко километра е? По-малко от 300 км, 200 км сигурно от София. Там те са изгонени заедно с Сила и хората, които са били около него. И тогава той отива в Солун и там започва да проповядва Евангелието. По това време в Римската империя е имало всякакви учители, които са отивали и са проповядвали най-различни учения. И една от основните подбуди на тези учители, знаете ли каква е била? Да спечелят пари. По този начин са се издържали. И това е един от погрешните мотиви да се харесаш на другите, за които апостол Павел казва тук. Не е имало сребролюбие, казва той в 5 стих. Не е имало прикрито сребролюбие. Много често този тип духовни учители, шарлатани понякога, които са обещавали какво ли не, показвали са най-различни такива духовни пътища до божественото, са правили всичко това с цел печалба. Печалба, отиваш, печелиш сърцата на хората, манипулираш ги и после им казваш: дайте, защото трябва да проповядваме истината.
Ние също го правим, нали? Събираме доброволни дарения, за да може църквата да се издържа. Но когато това е мотивът, тогава цялата вест, цялото християнство тотално се компрометира. И тогава ние хората и духовните водачи са готови да се харесат, само и само да има повече хора, които са готови да дадат повече пари, за да може да печелят. Това е превръщането, комерциализирането на християнството, превръщането му в един продукт, който трябва да се продава и да носи печалба. За съжаление, това е нещо, което може да се случва и днес. Не искам да посочвам къде и как, но един факт, подбудите да спечелиш нещо от това. Помислете си, това може да се проявява също така и чисто в личен план. В нашия бизнес, не говорим тук дори изобщо за църквата, правиш някакъв бизнес и искаш да се харесаш на хората. Естествено, ако правиш бизнес, ти трябва да печелиш, нали? Но когато се опитваш да се харесаш на хората, да получиш тяхното одобрение само и само за да им продадеш продукта, това е лицемерие. Твоята крайна цел е да продадеш нещо, а не да изградиш някакви взаимоотношения с хората, които са около теб. Това е първото нещо. Минаваме нататък. Вторият погрешен мотив да се харесаш. Това е слава и популярност. Вижте 6 стих. Павел казва така: нито сме търсили слава от човеци, било от вас или от други. Много историци в древността, Плутарх е един от тези историци, казват, че в древността оратори, учители са търсили славата дори повече от парите. Те са представлявали нещо като съвременните поп-звезди, които са така превръщали се в идоли на тълпата. А славата понякога е много по-силен мотив и наркотик, отколкото дори само парите. Да има хора, които да те аплодират, да ти се радват. И Павел казва, ние не сме търсили това. За Нерон се казва, че е обичал. Бил е много некадърен като поет, артист, обаче е събирал хората, тъй като е бил император, и е рецитирал своята поезия, е имало подставени лица в публиката, които са пляскали под заплахата да бъдат наказани и убити дори. Ако не пляскат и понякога с часове са стояли хората и са го слушали, и той се е радвал на славата, която е получавал. Някои дори, за да се измъкнат, се казват историците, са припадали, правили се, че са припаднали, за да могат да ги изнесат и да се избавят от задължението да му ръкопляскат. Но, ето, одобрението от страна на другите е един от най-силните наркотици. И ние днес може да видим това, сами да го усетим, в социалните мрежи, когато получаваме одобрението от страна на хората. Имаш котка, имаш куче и получаваш по няколко стотин лайка и ти си известен, щастлив, усмихваш се и хората те харесват. Наистина е опияняващо. Но апостол Павел тук пише за духовните водачи. Не сме търсили слава. Има духовни водачи, които много бързо се ориентират в постановката и са склонни да говорят това, което върви, за да получат одобрение и слава. Например, в обществото една от популярните теми е успеха, парите, богатството, себереализацията. И веднага в християнството се появяват говорители, които започват да говорят за това. Евангелие на просперитета, вярвай, Бог ще те благослови, ще бъдеш богат и ще успееш на всяка цена. И естествено, залите се пълнят. Или пък, станаха конспиративните теории, вие може да наблюдавате това, което се случва в обществото. Станаха така известни, любопитни на хората конспиративните теории и веднага в християнството се появиха говорители, които смесиха конспиративните теории с християнството. Или в обществото има някакви либерални тенденции, съответно появяват се говорители, които стават известни, проповядвайки либерални теории християнски. Или пък обратното, създава се обратната реакция, радикална, консервативна, като реакция на либералната, и съответно някои веднага хващат гребена на вълната и за да станат известни започват да проповядват по този начин, да учат по този начин.
Павел казва, не, ние не сме търсили слава. Не сме търсили слава от човеци. Той казва, ние сме били верни на Евангелието и по никакъв начин не сме се опитвали да го компрометираме. Бог ни го е поверил на нас, Той е тествал сърцата ни, видял е, че сме прави пред Него и с това сме се занимавали. Трети мотив. Страха от отхвърляне и търсенето на одобрение. Галатяни 1 глава 10 стих. Павел казва така: у хора ли сега търся благоволение или у Бога? Или на хора искам да угаждам? Ако бях още угаждал на хора, нямаше да бъда Христов слуга. Когато Павел пише посланието към галатяните, ситуацията е следната. В Деяния на апостолите ние четем, че се надига една вълна от юдействащи християни, които казват, за да се спасите, вие трябва да спазвате закона, Моисеевия закон. Християните трябва да се обрежат и да изпълняват всички предписания на Моисеевия закон. И Павел проповядва благодата и казва, не е необходимо да спазваме Моисеевия закон, защото спасението и ние, и езичниците го получаваме чрез благодат. И четем в Деяния 15 глава този голям спор, който възниква в ранната църква. И ранната църква решава проблема и казва, няма да налагаме този товар на езичниците. Не, ние се спасяваме по благодат. Това е Евангелието. И в тази глава, първата глава и цялото послание на галатяните, Павел казва, ако някой проповядва друго благовестие, проклет да бъде, анатема да бъде. Да, обаче той е бил обвиняван, че проповядва едно лесно Евангелие. И той казва, вижте, на кого искам да угаждам сега? На човеци или на Бога? И той казва тук едно нещо много важно. Има една думичка, която е много ключова, която ни показва, че Павел е мислил и живял и по друг начин. Ако бях още угаждал на човеци, на хора, нямаше да бъда Христов слуга. Ако бях още, т.е. някога Павел е угаждал на хора. И може би тук той ни отправя към миналият живот. Тогава, когато е гонил църквата. Представете си един млад духовен водач, лидер, на който юдейското общество разчита да спре тази зараза, християнството, и колкото повече победи печели, толкова повече той така се надъхва и продължава, и обществото му ръкопляска, и той е бил част от Синедриона. И макар да го е правил с искрена ревност, той явно е угаждал на хора. Явно е угаждал на обществото и казва, ако аз още исках да продължа да угаждам, аз нямаше да бъда Христов слуга. Щях да си остана такъв, какъвто бях, и тогава щеше да ми бъде много лесно. И ние знаем по-нататък живота на апостол Павел какъв е. По никакъв начин не може да кажем, че той е търсил да спечели симпатиите на хората. Въпреки че той проповядва по-нататък, но това е една друга тема, в своите послания, аз не угаждам на себе си, а угаждам на другите. Но има разлика между това да угаждаш на другите, вместо да угаждаш на себе си, и да угаждаш на Бог, вместо да угаждаш на другите. Затварям тази скоба и по-надолу Галатяни 2 глава 11 до 13 стих ние виждаме този страх да бъдеш отхвърлен до какво води. Желанието да получиш одобрението. Отиват в Галатия, това е в Мала Азия, отиват в Галатия именно такъв тип християни, юдеи, които са проповядвали обрязването и спазването на Моисеевия закон. И вижте, една част от лидерите, духовните водачи се поддават на техния натиск. 11 до 13 стих. И когато Кифа дойде в Антиохия, аз му се възпротивих открито, защото се беше провинил. В какво? Понеже преди да дойдат някои от Яков, той ядеше заедно с езичниците. А когато те дойдоха, се оттегли и страняше от тях, защото се боеше от обрязаните. И заедно с него лицемерстваха и други юдеи, така че и Варнава се увлече от лицемерието им. Павел казва, ако исках аз да угаждам на човеци, нямаше да бъда Христов слуга. Но ето, че дори да си посветен, дори да си Петър, дори да си Варнава, натискът понякога може да бъде много силен. И тогава, когато ти търсиш одобрението на онези, които имат някакво влияние, това са били влиятелни личности, от Яков идват. Яков е водачът на църквата в Иерусалим. Може би тези хора са дошли и са се представили, че носят авторитета на Яков, но сигурно са били част от ранната църква.
но са проповядвали своите учения и те с критиката си, с осъждането си са повлияли. Ето, страхът от отхвърляне, страхът от това да не бъдеш одобрен от другите, да останеш аутсайдер, изолиран с убеждението си. Това е един много погрешен мотив за действие. И ти, за да се харесваш на хората, си готов да се поддадеш. Като християни постоянно сме изправени пред тази ситуация, заплаха. Неодобрението в семействата ни. Ако по-голямата част от семействата ни не са вярващи и не споделят нашата вяра, страхът, че можеш да бъдеш изолиран, отхвърлен. Или на работното място. Повечето от нас работят на места, където сигурно християните са малцинство, ако изобщо има такива практикуващи християни, имам предвид. Иначе, нашата нация е християнска. Но практикуващи посветени християни, които държат на библейските принципи, и ти понякога си поставен в една ситуация на неодобрение. Или приятелите, съседите и така нататък. За да се харесаме, за да не бъдем отхвърлени, много голяма е опасността да постъпваме като Петър и Варнава, конформисти, действайки срещу ценностите и принципите. Павел казва: на кого искам да угаждам сега? На хората ли? Този период от моя живот приключи. Вече не угаждам на хората. Угаждам на Исус Христос, угаждам на Бог. Това е първото нещо, което прави впечатление, разглеждайки тази тема. Мотивите. Кои са мотивите, които стоят за това да се харесаш? Може да има правилни, но има и погрешни. И тези да спечелиш нещо, да спечелиш слава, да спечелиш одобрението и да не бъдеш отхвърлен, са погрешни мотиви. Какви са последиците от една такава нагласа? Какви са резултатите? Това е второто нещо, което искам да видим. Апостол Павел, по-скоро един текст от Лука, 6 глава, 26 стих, Исус казва така: горко на вас, когато всички започнат да говорят добро за вас. Всички ви харесват. Страхотно ли е това нещо? Исус казва: не е страхотно. Ако всички започнат да ви харесват, тогава горко на вас. Защото така са правили с хората, с лъжепророците и така нататък. Не е възможно да се харесаш на всички. Ако искаш да се харесаш на всички, стани продавач на сладолед. Тогава всички ще те харесват и ще се радват. И на ваниловия, и на шоколадовия, и на ментовия, и на какъвто и да е, и на карамеления. Ако искаш да се харесаш на всички, стани комедиант. Тогава всички ще те харесват, защото ще ги размиваш. Но в момента, в който ти започнеш да вземаш някаква позиция, твърда позиция, категорична позиция, в момента, в който имаш ясни принципи, убеждения, вярвания, със сигурност ще има хора, които няма да ти харесат. И ще са против теб. Дори да не си християнин, каквито и да са убежденията ти, ако са твърди, принципни убеждения и ги отстояваш, ще се сблъскаш с неодобрение, а понякога дори и с омраза. Ако започнат всички да те харесват, Исус казва: ти си в опасност. Няма по-опасно духовно състояние. Ето няколко въпроса, които искам да си зададем, за да видим дали нямаме тази нагласа, да се харесаме на всички. Поставете си тези въпроси и се опитайте да отговорите честно, дали това е вашата обичайна нагласа. Избягвате ли да си казвате мнението, защото може да срещнете съпротива или да създадете напрежение? Било то сред приятелите или в някакъв екип. Избягвате ли да си казвате мнението, защото може да срещнете съпротива, да създадете напрежение в екипа, в който работите, или сред приятели? Друг въпрос. Случва ли ви се често да казвате да, когато някой ви помоли за нещо, а след това да съжалявате, че не сте отказали? На всички не се случва, но случва ли ви се често, постоянно да е така? Когато обсъждате някакъв важен въпрос, изчаквате ли другите да си кажат мнението, за да съобразите вашата позиция с тях? Това е също въпрос, който подсказва дали сме готови да се нагласим или имаме позиция и сме готови да я отстояваме.
Още трудно ли ви е да приемете критика, неодобрения за нещата, които правите? Приемате ли ги като лична заплаха за себе си? На всеки е трудно и на никой не е приятно да го критикуват. Но когато това е една постоянна нагласа и когато постоянно го приемаме като заплаха за нас самите, хората може да искат да ни помогнат и ни казват: ето това трябва да промениш, това може да започнеш да правиш по-добре. Тогава, когато го приемаме като лична заплаха, ние сме по-склонни да се нагаждаме към останалите. Още опитвате ли си да прехвърлите на някой друг разрешаването на проблеми с трудни личности? Когато се занимаваш с трудни личности, много лесно можеш да си спечелиш врагове. Хората, които искат да бъдат харесвани от всички, предпочитат някой друг да реши проблема с трудните личности, а те да останат добрите. Нали? Които, виж сега, той ако беше, аз ако бях, по друг начин щях да постъпя. Опитвате ли се да прехвърлите, така това го казахме, отказвате ли се от идеи, които знаете, че са добри и че са в съгласие с Божията воля, само защото може да срещнете съпротива и неодобрение от страна на хората? Знаете, че нещо е добре и Бог ви е водил. Да, обаче няма да получите подкрепа и одобрение. И сте готови да се откажете от тези идеи. Отговорите на тези въпроси могат да ни подскажат дали живеем с тази нагласа, да спечелим на първо място одобрението на хората, които са около нас. Какви са негативните последици? Какви са резултатите от тази нагласа? Краткосрочните последици са положителни, нали? Краткосрочните последици са: ти си решаваш проблема с неприятностите. Решаваш едно напрежение около себе си. Не си спечелваш бързо врагове или хора, които ти критикуват и така нататък. Но дългосрочните последици винаги са отрицателни. Ето някои от тях. Първо, губиш свободата си и самоуважението си. Апостол Павел пише в Галатяни 2 глава, 3 до 5 стих, за тази ситуация, която се е развила тогава в църквата в Галатия. Той казва така: но даже Тит, който беше с мен, ако и да беше грък, не беше принуден да се обреже. Колкото за промъкналите се лъжебратя, които дойдоха да наблюдават тайно нашата свобода, която имаме в Исус Христос, да ни поробят. Пред тях нито за миг не отстъпихме и не се подчинихме, за да се запази у вас истината на благовестието. Апостол Павел казва: тези хора дойдоха и започнаха да ни критикуват. И аз трябваше да се поддам и да накарам Тит, който беше грък, да се обреже. Да, обаче аз не позволих това да стане. Защо? За да ни загубим свободата, която имаме. Има един друг случай, при който Павел доброволно сам решава да обреже Тимотей, който е бил наполовина грък, наполовина юдеен, обаче не е бил обрязан физически. И той решава да го направи, но там причината е съвсем различна. Тук, когато някой идва и започва да ти внушава чувство за вина, се опитва да те манипулира, ти си готов да се поддадеш, много бързо можеш да загубиш свободата си. И Павел казва: те си промъкнаха да съгледат нашата свобода и да ни поробят. И това е една от последиците. Започнеш ли по този начин, ти ставаш лесна жертва на манипулация на хората, на всякакви хора. Знаят, че могат с ласкателство или с заплаха, с критикарство, с осъждане да те накарат да действаш по един или друг начин. Той казва: не, ние сме свободни. Страхотно е да бъдеш свободен и да не се чувстваш отговорен пред хората, а да се чувстваш отговорен пред Бог. Има много неща, за които се чувстваме отговорни пред хората и имаме много отговорности пред хората. Но има и неща, за които не трябва да позволяваме хората около нас да взимат решения вместо нас. Нашето отношение с Бога, нашите принципи, нашите ценности, нашето призвание. И вижте какво се получава. Човек губи самоуважението си. В 13 стих се казва, ние прочетохме одеве това: заедно с тях лицемерстваха и други. Започваш да лицемерстваш. Правиш нещо без да си убеден. Правиш нещо, за да угодиш на някого. И по този начин ти губиш самоуважението си. Какво е да се чувстваш като лицемер? Да действаш против убежденията си. Да нямаш силата, смелостта да вземеш правилното решение и да предприемеш правилните стъпки. Още нещо. Губиш мисията си и призванието си. Губиш и ефективността си като християнин. Защо съществуваме като църква? Основната цел е, Павел казва тук в Галатяни 1 глава 10 стих,
после ще прочетем и Солунци 2 глава 4 стих, Павел казва така: ако бях угаждал на хора, нямаше да бъда Христов слуга. В първо Солунци 2 глава 4 стих ние прочетохме: но както сме били одобрени от Бога, да ни се повери делото на благовестието, така го водим не като да угаждаме на човеците, а на Бога, който изпитва сърцата ни. На нас нещо ни е поверено. Ние сме Христови слуги. Предназначението, смисълът на църквата е да проповядваме благовестието, казва апостол Павел. То ни е поверено. И ние това трябва да правим. И трябва да го правим по най-добрият начин. Трябва да се опитваме да достигнем хората с Евангелието. Когато обаче се опитваме да се харесаме на всички, тогава ние сме склонни да се откажем от важни неща. Лидери, които се опитват да се харесат на всички, са опасни за организацията, опасни са за църквата. Те може да са много добри хора, но тогава, когато трябва да отстояват дадена посока, те не могат да го направят. Визия, стратегия, планове, помислете си. Заедно като църква вярваме, че Бог ни е водил да правим нещо важно. Направили сме си плановете, стратегията, появява се обаче някой, който казва: не ми харесва това. Това не е добре да го правите. И ние тогава, сега, за да не си спечелим критиката, за да не си спечелим врагове, спираме да го правим, така ли? И това не е само в църквата, това не е само в областта на вярата. Във всяка една област, в която сме призвани да правим нещо и да бъдем лидери, тогава, когато се опитваме да угодим на всеки, губим призванието си, губим смисъла на съществуването, губим ефективността си. Защото когато се съобразяваш с хората, ти не си креативен. Ти си казваш: това няма да го направя, въпреки че е страхотно гениално, защото на някой няма да му хареса. И сблъсквали сме се с този тип отношения. Някои хора сме дърпали: вие така и така, защо правите това, онова? И аз питам: ти на моето място ли си? Ти част ли си от екипа, с който работим? Част ли си от църквата? Знаеш ли как Бог ни води? Да казваш какво трябва да направим и какво не. Ако си, добре, чудесно, ела, виж, работи и давай съвети и идеи. Но тогава, когато наоколо има хора, които всеки се прави на много знаеш, разбираш, критикува, осъжда, дава съвети, ние не сме длъжни да се съобразяваме с тях. Апостол Павел пише на едно друго място, първо послание към Коринтияните, 3 глава, 4 глава, 3 стих. Той казва: в Коринт пък ситуацията е била следната. Първо минава Павел, проповядва, той основава църквата, след това минава Аполос. И Аполос е бил любимец на много християни от Коринт. И едни казват: аз съм Павлов, други казват: аз съм Аполосов, трети пък са казвали: аз съм Кифов, на Петър, последователи и привърженици. И Павел казва: чакайте. Не вие сте наши, ние сме ваши, ние идваме за да служим на Бога. И всеки служи според начина, по който Бог му е дал, според способностите, според виждането. И тъй като те са ги критикували, осъждали, той вижте какво казва в 4 глава на първо послание към Коринтияните, 3 стих. Той казва така: за мен е твърде малко нещо да бъда съден от вас или от човешки съд. Даже аз сам не съдя себе си. Вижте, има неща, за които отговаряме пред Бог. Нашето призвание, начина, по който Той ни е призвал да служим в църквата, в личния си живот, в кариерата си. Отворени сме за критика, отворени сме за мнение, трябва да бъдем отворени винаги, но нека ние да взимаме решението и да не се съобразяваме с решенията си с желанията, намеренията, критиките, осъждането на хората, които са около нас. Защото това ще ни лиши от мисията, призванието и ефективността си. И разбира се, най-страшната последица може да бъде това, че ще загубим спасението си. Йоан 12 глава 42 стих, една група от хора, тук се казва, повярваха в Исус, вижте, повярваха, Йоан 12 глава 42 и 43 стих, но пак мнозина от първенците повярваха в Него, но заради фарисеите не го изповядаха, за да ни бъдат отлъчени от синагогата,
защото обикнаха повече похвалата от човеци, отколкото похвалата от Бога. Ето този сериозен проблем, да обикнеш повече похвалата, одобрението от човеците, отколкото одобрението от Бога, може да доведе именно до това. От страх да не бъдеш отхвърлен, а тогава отхвърлянето е било сериозно, изключват те от синагогата, изключват те от обществото. Вече ти не си част от тази общност. И хората не сядат да ядат с тебе, не се спират да говорят по улиците с тебе, защото другите ще кажат, ето го виж, той говори с лошия там, който сме го изхвърлили. И заради страх от това, те не го изповядват, въпреки че са повярвали. Ето ги последиците. И много други. Само изборяваме някои от най-явните, които Библията изрично посочва. Как да се предпазим от това огаждане на другите? Това е последното нещо, за което искам да помислим. Как да се предпазим от търсенето на одобрение и желанието да се харесаме на всички, на първо място. Първо имаме нужда от пример. И този пример не е никой друг, освен Исус Христос. Апостол Павел е много силен пример. И ако погледнем живота му, само една скобичка ще отворя за апостол Павел, ще видим, че тази част на живота, след обръщането му, е живот изцяло съобразен с Бога, а не съобразен с хората около него. Въпреки че има и другата част, която обаче казахме една друга тема, Павел е готов да жертва своите удобства, своите удоволствия, своите вкусове и интереси заради хората. Това е вече друго измерение на духовната зрялост. Да си толкова духовно зрял и толкова да обичаш другите, че да си готов да пренебрегнеш себе си. Но, говорим сега за този аспект. Той, независимо от това какво се е случвало, е бил готов да отстоява принципите си. И въпреки че е бил отхвърлен от една страна от юдеи, които са го обвинявали в предателство, от друга страна от самата църква, той вътре в църквата е имал проблеми, той е продължил да отстоява принципите си. 21 глава на Деяния на апостолите за мен е шокираща. Защото, когато той отива в Йерусалим, Яков го дърпа и му казва: брате Павле, знаеш, че тук има много повярвали юдеи, повярвали са в Исус Христос. На тях им е говорено, че ти получаваш против закона. Сега, за да не се обърнат против тебе, влез, направи очистване там, както е било според обряда, и Павел го прави, и въпреки това се надигат много хора. Но тук проблема е вътре в самата църква. Представете си, Павел трябва да се изправи срещу едни и срещу други. На кого да угажда? Ако започнеш да угаждаш на едните и на другите, няма спасение. Може да си спечелиш много проблеми, много врагове, но поне знаеш какво искаш, в какво вярваш и на какво си посветен. Но, още по-голям пример. Исус Христос. 8 глава на Йоан, 29 стих. 8 глава на Евангелието на Йоан, 29 стих. Исус казва тези думи на много места. И този, който ме е пратил, е с мене и не ме е оставил сам, защото аз върша винаги онова, което му е угодно. Тук е същата тази думичка, само че като прилагателно е използвано. Върша винаги онова, което му се харесва на Бог. И то е с мене. И ние го виждаме. И в Йоан 5 глава 41 стих той казва: от човеци слава не приемам. Йоан 6 глава 66 стих. Казва се, че много от онези, които са били негови ученици, се отдръпват от него и спират да го следват. Какво да направи? Да започне да им се харесва? Не, той се обръща към учениците си и казва: и вие ли ще се обърнете? И вие ли ще се тръгнете от мен? Няма значение дали го следва тълпа, или са останали 10, 12 души, или един човек. Исус продължава да бъде верен до последно на Бог, на Отец. Ето това е нашият модел. Исус Христос го е показал. Павел го е показал. И още нещо. За да се предпазим от угаждане на другите. Естествено, да поставим Бог на първо място и да се стремим да угодим на Него. Когато се опитваме да угодим на всички, знаете ли какво пропускаме? Да угодим на онези, които наистина заслужават да им бъде угодено. Наблюдавайте какво се случва с вас около живота и ще видите, че хората, които се опитват да се харесат на всички,
малко по малко загубват уважението на онези, които най-много заслужават да им обърнат внимание. Защото няма как да си справедлив, ако се опитваш да угодиш на всички. И хората, които го виждат това нещо, могат да останат разочаровани. Представете си, че всички ви казват: много те харесвам с дълга коса. Обаче човекът, който обичате най-много и който за вас е най-ценен, ви казва: харесвам ти с къса коса. Коса или брада? Добре, брада. Представете си, че всички ви казват: страхотно изглеждаш с брада. Обаче човека, който най-много цените и обичате, ви казва: не мога да я понасям тая брада. Какво бихте направили? Ще я махнете. И това е правилното. Защото можеш да спечелиш възхищението, одобрението на всички, но ако загубиш възхищението и одобрението на този, който най-много заслужава, тогава ти си загубил всичко. Или представете си, че всички ви казват: много ти отива синьо да носиш. Само че човек, който най-много те цени, ти казва: много ти отива розово да носиш. Тогава какво бихте сложили? Синьо или розово? На кого ще угодим? Павел казва: на човеци ли да угаждам или на Бог? Кой повече ме познава? Кой повече ме обича? Кой повече ще оцени това, което ще направя? На първо място това е Бог. Бог е на първо място и когато към Него имаме правилно отношение, тогава се учим да имаме правилно отношение към хората, които са около нас. И това отношение не се състои в това да ги ласкаем, да се опитваме да спечелим тяхното одобрение, а да ги обичаме. И в Първо Солунци, втората глава, вижте, Павел казва: ние не използвахме никога ласкателство, някакви скрити подбуди, нечисти подбуди, измама, лукавство. Но вижте в 8 стих какво казва: така като имахме гореща любов към вас, беше ни драго да предадем не само Божието благовестие, но и своите души. Едно е да обичаш, друго е да ласкаеш. Истинското отношение към хората е да ги обичаш. Като ги обичаш, може не винаги да си съгласен с това, което те казват. Може да се налага да им кажеш понякога, че не са прави, но това е любовта. Истинската любов е готова да се изправи срещу неодобрението на хората, които са около тебе. Но когато поставиш Бог на първо място, тогава нещата в живота ти се подреждат. Какво бихте предпочели? Да изнесете концерт пред 1000 души или концерт пред една единствена личност, която обаче е правилната личност? Има една история в Стария Завет, втора книга на Царете, 6 глава, 20 до 22 стих, цялата тази 6 глава всъщност ни разказва тази история. Давид влиза, въвежда Божия ковчег в Иерусалим и танцува пред Божия ковчег. Танцува, забравил е за всичко около себе си. И от прозореца го гледа Михала, неговата съпруга. И след това му казва: как можа по този начин ти да се опозориш пред хората? Той се е бил съблякал, държал се не като цар според нея. Според нея един цар не може да се държи по този начин. Когато го видят, хората ще му се пресмеят по този начин, като някакво дете да скача и да играе. И Давид казва: пред Господа играх, пред Господа играх. Той е живял с тази нагласа, че една единствена личност го гледа и това е Бог. И той иска да достави радост и удоволствие на тази единствена личност. Има една мисъл: танцувай така, сякаш никой не те гледа, пей така, сякаш никой не те слуша. Малко искам да я променим. Танцувай така, сякаш само Бог те гледа. Танцувай, пей така, сякаш само Бог те слуша. Или живей така, сякаш ще получиш одобрението на Бог. И ако това можем да направим в живота си, тогава всичко се подрежда. От тук тръгва всъщност пълноценният живот на християнина. Когато сме сигурни, че отношенията ни с Бог на първо място са уредени и че живеем с желанието, нагласата и намерението да угодим на първо място на Него, тогава всичко идва на мястото си. Искам това да си пожелаем.
има една личност, която е по-важна от всички. Да живеем на първо място за нея. И Бог ще ни подари и успеха, и любовта, и радостта, и силата да преминем през изпитания и трудности в нашия живот. И няма значение в каква ситуация се намираме, бедност или богатство, здраве или болест, няма значение. Ние ще бъдем доволни и щастливи, че сме с Него. Амин.